Здравейте, мили момичета, отново в моят канал. Днешното видео, което ще видите, е създадено с огромна доза любов. Доста трудно го направих, няколко пъти го записвах, триях го. Просто исках да съм сигурна, че всичко ще стане перфектно, защото продуктите, които използвам, са продукти, които си заслужават вниманието и силно се надявам да го оцените и да ви хареса. Това, което искам да кажа, е, че всички продукти, които съм използвала, както винаги, ги описвам долу в описанието, за да може да ги намерите много по-лесно. Ако имате някакви въпроси към мен, не се притеснявайте, питайте ме отдолу, както и се абонирайте за моят канал, ако все още не сте го направили. Ето и резултатът от днешното видео. Просто мисля, че думите са излишни. Оставям на вас да прецените дали ви харесва или не. И ако съм ви заинтересувала с този резултат, то продължете да гледате видеото. Пожелавам ви приятно гледане и до скоро от мен! Започвам с измиването на косата си с шампуанът на Alchemilla, който е обогатен с масло от авокадо и жожоба. Много старателно измивам корените си и е важно да отбележа, че измивам косата си 2 пъти, за да съм сигурна, че всичките натрупвания по нея са се отмили, след което подготвям косата си за следващата стъпка, именно нанасянето на маската, която отново е от същата серия на Alchemilla с авокадо и жожоба. Маската е изключително лека, подхранва много добре и спомага за сресването на кадриците, защото това при мен е много голям проблем. Още повече, когато косата ми е толкова дълга. Използвам и тази четка, с която нещата стават много по-лесно. Вид Tangle Teaser за тези, които имат интерес. Оставям косата да си почине и да поема от съставките около 5 до 10 минутки, след което отмивам маската с хладка вода. Обвивам косата в 100% памучна кърпа. Ако нямате такава, може да използвате просто най-обикновена памучна тениска или тази на мъжът ви. По възможност, ако може да е най-любимата му. Шегувам се. Вижте как изглежда косата, когато е стояла известно време в кърпата, доста дехидратирана. Ето за това сега ще нанеса и вода. Ще спръскам вода, за да мога да я подготвя добре за стилизирането. В случая, когато косата е мокра, продуктите се поемат много по-лесно и се стилизира много по-лесно косата. Преминавам към моделиращия крем на Alchemilla, който е от същата серия с авокадо и жожоба. Много лека консистенция, много лесно се разнася по косата и хидратира много добре, като оформя старателно кадриците. Ароматът е много лек и нежен. Остава с дъни, между другото. И следващата стъпка е гелът, моделиращият гел на Alchemilla, който е обогатен с лейнено семе. Виждате цветът и консистенцията. Искам да отбележа, че той не лепне. Консистенцията му е много лека и финна и има много висока разделителна способност, което означава, че когато го нанесете по косата си, няма да я сплъсти или да я натовари допълнително, ами напротив, разделя кадричките една от друга и ги прави супер въздушни, меки, пружиниращи и пухкави, като този гел е обогатен с пантенол, който допълнително спомага за хидратацията на косата. Виждате как нанасям продуктите и финиширам с термозащита. Момичета, използвайте термозащита. В случая тази е на Alchemilla с роза дамасцена. Нанасям по цялата дължина. И преминавам към оформянето с вече на всички познатата Denman четка. Имам видео, което показвам много подробно какво правя, така че горе някъде в дясно ще оставя прозорче, на което може да кликнете и да разгледате видеото.
Ето как изглежда добре дефинираната кадрица с тази, която изобщо не е докосвана. Попивам излишните продукти с памучната кърпа, за да може и самото изсушаване да бъде много по-лесно и косата да не бъде допълнително утежнена по този начин. И момичета, ето го и финалният резултат. Надявам се да са ви харесали продуктите и резултатът от тях. На мен са ми любими цялата серия на Алкемила и по принцип всички продукти на Алкемила ги обожавам, просто защото се отразяват страхотно на моята коса. Виждате колко добре са разделени кадричките. Ето за това ви говорих одеве, за тази разделителна способност на гелчето. И за финал просто сресвам от корените към върха кадричките, за да има малко повече обем с този специален гребен. Това е, момичета, от мен. Ако ви е допаднало, моля, абонирайте се за каналът ми, защото тепърва предстоят много приятни и полезни видеа за вас.